Почни ли с ним? Да. Си. Чак само една минута да снимам Габровец. И дойде да ни снима. Някакъв инструктаж? Хубаво се да тичаш надолу. Тича на майката, нали? Пред мене да стани. Така. Хубаво да ме върнеш, да не ме загубиш. Викам да ме вържиш хубаво, да не се загубиме. Реши имаме и претоварвания. Така, значи много хубаво затичване надолу по склона. Добре. Аз за нещо имам ли се държа или не мога? Ай, тук за тези дръжци. Да, но за сега няма нужда да се държи. Сега ще ти затинеш. Аре, помагай, че правим и ние клип, бе. Така. Поне си мисля, да? Готов ли си? Готов съм. Тръгваме надолу. Давай, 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 давай. Тичам, тичам. Как се чувстваш? Идеално. Това не мога да го видя как се управлява. Не, чак толкова не. Аз се чуда, винаги съм чул какво е принципа на управление. По-навътре се дава, по-долу. По-назад. Да, да се седна по-надолу. Така. Така, окей. Това нали мога да се държа? Но не че има някакъв смисъл това да се държа. Не за сега. Видите, принцип какъв майче ти е две в ръцете. Едното и То събира задния ръб. крилото, да. Спираш го, другия продължава. Спираме и се дигаме нагоре. И след това трябва да ги пуснеш, за да се засилиме напред. Много е странно някакси усещане, така да си летиш. И да си гледаш краката как висят без тегловност. Всъщност сега не можеш да прецениш с каква скорост се движиш, нали? Направо. Ти подълва вятър. Аз ли го разплащам така или просто се
колко силно да е дърпан. Сега завиваме надясно. Там долу е поляната. Виж, много е странно, ти не можеш да прецениш на каква височина си, трябва да ти го някакъв уред вече. А той старта тук на колко мина? Толкова има някаква термика, сигурно машина на 2000 се дигнеш. 4000. А примерно ти сам с такова криво голямо не можеш да летиш. Аз за издигането си мисля, да ти иска малко примерно да се издигаш. Да. А тези с бързите крила, дето кацнаха от тебе, как се приземяваха тук. Вижте, и стадиона могат да ви го отпуснат да кацате, виж какъв е хубав. Да кажа, че не засилва, да се приготвя стратегически. Не ти... Ами да, добре, да се върнем, да. А не директно на друго. Да се върнем. А тя е там отсреща ли там могилата на Дъбник, където се на Дъбене? Тя ми е разказвала, има един приятел, който лети от миналата година и те същата миналата неделя, като ние се опитахме да дойдем тук, те 5 часа са дошли и се спали в гората. 5 часа сутринта и ставаме на следващия ден. Не става да лете, не са отишли там на могилата да се мяткаме от нея. И къде един път катнах направо в гробището. А той каза, че от миналата година лети. Гледам верно колко са малки всички долу. А ти за фигурите, освен определено, ползваш вече и центробежната сила, нали? Да. Добре. Еми готов съм. Почваме. Хареса. Определено имаше.
да излезна малко от проят. Защото може да и се усмихнеш, там долу снима. Хайде хубаво надолу ръката. Хайде само стъпваме. Окей. Стъпваме. Виж то. Малко е странно да прецениш височината, аз не мога да я преценя точно височината. Ей, много добре. Чакайте ги видите дали сте качили, аз лично препоръчвам и този други ангел да го качиш ти. Това много ми хареса накрая. Чачев, ако искаш акро, ей тук на това крило. Така, я прескочи само през вървите. Затвориха ли го? Ами, нали до 5:30? Леко. Кой остана? Само ти ли остана? Само ти ли остана, бе? Да, и само остана. На мене ми казаха, че до 5:30 ще върти лифта. Питай ги, тебе те познават. Ако... Как си го обясняваш наистина това, ще аз се питах по-рано. Не бе, той да ходи да го пита и ги познаваш, нали? А Донка те трябва вече да влизат? Те ги видяхме. Добре, хареса ми. Какво претоварване има, леле? Вече ли те страх Не. от височината? Не, ти не усещаш, ти не можеш да я прецениш. Път ми е казал, да, Не, тук не можеш да я прецениш изобщо височината. Тук Чакахме те. Ама много хубаво претоварване ми направи. Акрото беше жестоко тук. видях, аз видях и много дълго. Това само не знам как се управлява, ама някой ден ако реша мога да се науча. Какво викаш, вече казаха? Какво казаха, че 5:30 качват последните? 5:30 качват последните отгоре. Ама ти могат да качат и шлезен с крилото, няма слизаш с лифта. Не, 5:30 се качва и горе Няма човек горе, който да ги Аха. А сега колко е? Сега е 5:20. Ама пратихме ангел, който не е летял и ради която е дама да летят и аз станах до следващата. Така че сме... Ако един човек ли е там? Само той остана. Ще ме джипа, Следващия път. Аз съм летял веднъж, така че съм склонен да изчакам следващия път. Сега те бяха трима и двама човек, който не е летял, той летял веднъж. Ма не бе, ще го спряха и той е пауза в момента, може и да се навият да го качат. Не. Ти познаваш ли ги тук? Да познавам ги. И що не ходиш да ги питаш дали ще пуснат един път догоре? Нека ги пита, бе. Не има шанс. Сгънеш ли? Ще го събере ли? Май да. Защото ти си единствената правоспособна тук. Дай. Те ще ми носа. Давай, сгъвай. Много яко. Ами аз не знам как да му го Спрях ли го GoPro-то? Не знам. Измисля, мога да ти се чули. Какво да викам? Ура! Ай, Лели?